зала на клиниката по изгаряне, където лекарите правят първична оценка и обработка на неговите наранявания. В момента пациента се намира в реанимация, подаване под интензивни грижи и наблюдение предвид степента на неговото нараняване. Каква е изгарянето? Изключително тежки, широко обхващащи дълбочинни изгаряния на по-късен етап. Разбираме, утре сутрин ще бъде направена нова преоценка на състоянието. Има изключително тежко изгаряне, ширно, дълбочинно, което изисква това реанимационно лечение. Предвид неговото състояние, пациентът е настанен в реанимация. Как ще продължат с лечебния процес лекарите, ще не прецени адекватната преоценка на състоянието. Тоест има реална опасност за живота. Тоест, да, борят се за неговия живот. Каква е възрастта на това? Колеги от други институции, мисля, че могат да ви отговорят по-добре.